Здравейте хора, ние ще играем с моя приятел Zero на Brawl Stars. Абонирайте за канала, лайквайте видео и нека да започваме. Чакай да се извира герой. Чакай бе! Не искам Нита! Добре, може да го влечи с Нита? Не. Да, може. Няма да тя тревата. Ох! Гледай го. Айде започваме! Гледай! Ти са силен герой, са падат силни герои. 14 хиляди. Колко ли да се малини? Да! Бегай му! Бегай му! Гледай! Обига ма! Много умни! Ха! Айде за ти ги бей! Ха! Ха! Сега ти ги бей! Ха! Sorry, didn't see you there. Sorry. Да ще ти сакат! Да, за да криш! Стали пак му! Пак лети му! Пускам Мечо Пух! Пускам Мечо Пух да те гони! Спокойно Мечо Пух е там да те пази. Няма още се двама! Играем момент. Така нашите приятели.